Здравейте! Днес ще ви покажа как направих този класически грим с секси червени устни и класическа очна линия. Също така не забравяйте да се включите в giveaway. Условията са да сте абонат на канала на Greenbox и да споделите видеото във вашата Facebook страница. 5 комплекта Avon True Color ще отидат при 5 късметлийки. Срокът е до 6 февруари, така че не пропускайте да участвате. Оставам ви с това как постигнах тази визия, като в клипа ще видите цели 2 червила. Надявам се да ви е интересно. Гримът днес започва с този продукт на серията New, който е с силиконово усещане за запълване на бръчки финни линии. Ще го използвам в зоната около очите, както и на челото, защото там имам доста сериозни бръчки. Също и за порите на лицето, за да изравнат тена. Може да се използва над грим, както и под грим за корекции през деня. Фондиотена ще е екстра ластинг, защото все пак вечеря, после може да отидете на кино, ще отнеме доста време самото излизане, все пак е по-специална вечер. Затова по-добре заложете на дълготраен фондиотен, който знаете, че няма да мръдне през цялата вечер. Няма нужда да се притеснявате за това как изглежда кожата ви. Не веднъж съм казвала колко много харесвам фондиотена от тази серия. Аз използвам цвета Nude. Този фондиотен има матов финиш и се слива много добре с кожата. Изглежда така се едно, че нямате фондиотен. За коректор ще използвам комбинация от коректора Calming Effect и Ideal Flawless, защото Ideal Flawless е много светъл, а Calming Effect е много тъмен, въпреки че той е в най-светлият цвят, който се предлага. Затова винаги ги комбинирам, когато не искам да изглеждам прекалено фрапантно, силен хайлайт да имам под очите. Бях получила въпроси за коректора от серията Calming Effect. Той е подходящ за цялото лице и има в състава си съставки, които помагат на кожата да изглежда по-свежа. И, както вече казах, това е по-светлия от двата цвята, които се предлагат. Той не е конкретно за зоната под очите, затова е малко по-тъмен, защото може да го използвате, за да прикриете някакви съвършенства по лицето. Докато този от серията Ideal Flawless е предназначен за зоната под очите, затова е толкова по-ярък. В днешното видео ще ви изненадам, като не използвам любимата ми пудра, използвам пудрата от серията Lux. Тя има в състава си много хубави съставки, като екстракт от сафир и някакви там други такива хубави неща, което прави доста по-луксозна и винаги ми е било много приятно да използвам продукти от тази серия, защото съставките им са по-специални и макар да се чувствам много луксозно, когато ги използвам. А упаковката е много красива, като блокче злато е. Изравнихме тена, прикрихме недостатъците на кожата. Ще използвам само руж в видеото днес. Ружа, който използвам, е цвят Classic Aura от серията ружове. Винаги ги нанасям с четка, която не взема много продукт, защото са много пигментни. С ружа никога не трябва да прекалявате. Classic Aura изглежда много естествено. Според мен това е цвета, който най-добре може да опише състоянието на здравата кожа, защото създава такъв руменен ефект. Ако сте прекалени, винаги може да оберете с гъбичката, с която сте си нанасяли коректора, или с четката за фондиотен. Наистина много харесвам този фондиотен. Кожата изглежда, наживо изглежда много добре. Попълвам веждите с комплекта за идеални вежди. Новата четка, която използвам, е от новите четки, които може да намерите в следния каталог. Има още няколко различни вида, но тази ми е
любимата, защото много държа веждите винаги да изглеждат идеално. Днес гримът ни ще бъде доста семпъл. Аз напоследък залагам на повече сенги, но днес ще наблегнем на устните. Затова използвам само палитрата Stone Taupes, като използвам белия цвят, или всъщност цвят номер 1, защото не е точно бяло, под веждата и в предната част на окото. Мога да сложа малко и в центъра. По този начин, като това ще са единствените сенки, които ще използвам. Защото в центъра на нашето внимание днес ще е очната линия от серията Avon True Color, която е с много хубав писец, защото е остра и съвсем лесно достигате до предната част на окото. Когато правите очната линия, трябва да се съобразите формата на очите ви. Аз имам паднал клепач, което значи, че ако направя чупката така, че да изглежда добре, когато окото ми е отворено, няма да се вижда когато е затворено, защото имам гънка ето в тази част на окото. Затова винаги по-лесно е когато си наклона главата на една страна и започна с ъгъл от, предполагам, че 45 градуса, който започва директно от долната линия на окото. Очната линия е много черна и работата с нея е много лесна. Единството, което правя е една права линия. Като от това каква искате да е очната линия зависи и на колко градуса всъщност ще си държите ръката. И след като сте направили линията, просто обръщате линията и я свързвате към окото. Днешната очна линия ще е по-драматична. Попълвам останалото пространство и свързвам с предната част на окото. Другата очна линия от серията Magic Effect, при нея разликата е, че нейният връх е скосен и ви улеснява в правенето на чупката, защото вече е изкосен самия ъгъл. Отново избирате ъгъла, на който трябва да ви е опашката на очната линия. След като очната ни линия е готова, използвам новата спирала с масла от Avon True Color, която е с силиконова четка и предава невероятна дължина. Обратена е с съставки, които подхранват миглите, така едновременно имате черни и дълги мигли, които са подхранени и ще стават още по-дълги. Нанасям и на долните мигли. Ческата също така се огъва, което позволява да хванете най-късите косъмчета. Гримът днес е с две червила. Първо ще започна с по-светло, което е Peach Flatters и от матовата серия. Тя ми е любима, естествено, че ще е матовата серия. Просто тази серия е страхотна. Това са най-хубавите матови червила, които съм използвала. Избрах този цвят, защото е свеж и в тоналността на Свети Валентин, но е по-различна от класическото розово. Може да използваме трика, който показах в едно от видеята преди в канала, може да го потърсите, с по-светло червило, да нанеса центъра на устните, за да ги накарам да изглеждат по-пълни. И това е първата визия. Втората визия е по-класическа с червено червило, което е според мен с лек така нюанс на роза. Не знам защо като го гледам, но точно това си мисля. И се казва Ravishing Rose. Така изглежда и втората визия.
Не само, че това е прекрасен грим за Свети Валентин, но визията с подобен нюанс червило, двата нюанса всъщност, които ви показах, и очна линия винаги ми е някакси свързано с пролетта и ми е по-пролетно от грима, който носех до сега в канала. Така че, надявам се видеото за Свети Валентин да ви е било интересно. Напомням ви отново за giveaway. Не забравяйте да се включите. Срокът е до 6 февруари. На 10 ще бъдат изтеглени 5 комплекта. Една от вас може да спечели. Условията са да се абонирате за канала и да споделите видеото. И ще се видим в следващия клип. Чао!